Влизате в зона за почивка за камиони в 2 часа сутринта. Паркингът е наполовина празен, навсякъде има свободни места. И тогава виждате товарен камион да минава покрай всички тях. Прави пълен кръг из паркинга, подравнява се в най-далечния край и започва да дава назад към едно място. 4 минути. Толкова му отнема. Седите там и си мислите, можеше да влезе направо за 30 секунди. Какво прави този човек? Но ето какво не виждате от колата си. Когато този камион излезе от това място утре сутринта, той ще движи 40 тона стомана напред в пространство, което може да вижда напълно. Ако беше влязал направо, щеше да излиза насляпо. Към сляпа дъга, която се простира 200 фута зад ремаркето му. Дъга, която огледалата му не могат да видят. Дъга, която убива хора от 50-те години на миналия век. Физиката е проста. Когато натоварен полуремарке се придвижва напред, за да излезе от перпендикулярно място за паркиране, кабината се отваря широко, за да освободи пространството. И докато кабината се завърта, задната част на ремаркето се избутва странично, насляпо, към каквото и да се намира там. Горивна колонка. Пешеходец. Друга кола. Човек, който се връща от ресторанта с кафе в двете си ръце. Огледалата на водача му показват как кабината се завърта с достатъчно пространство. Показват му почти нищо за това на къде се движи задната част на ремаркето. А когато 40 тона камион ударят нещо с скорост на ходене, кабината едва потрепва. Но нещото, което е било ударено, унищожено. Затова той влезе на заден ход. Затова професионалните шофьори на камиони правят това вече 70 години. Не защото са бавни, не защото са безразсъдни, а защото алтернативата е разследване на фатален инцидент. Така че защо камионите винаги паркират на заден ход? Нека разберем. След Втората световна война бумът на автомобилния товарен транспорт започна да пренася стоки през континентите в мащаб, какъвто никое предишно поколение не си е представило. Пътищата се разширяваха. Камионите ставаха по-дълги, по-тежки, по-способни. Спирките за камиони се множаха по всеки артериален коридор. Малки градове от дизел и черно кафе и монотонност на бели линии. Но геометрията на натоварен полуремарке, което излиза напред от перпендикулярно място за паркиране, беше в продължение на години проблем, който никой не беше назовал официално. Нито в регламент, нито в учебник за обучение. Проблемът съществуваше във физиката много преди да съществува в езика и вече причиняваше щети. Ето какво прави тази геометрия. Когато водач в перпендикулярно място включи камиона и започне да се движи напред, кабината трябва да се отвори широко, за да освободи границата на мястото. И докато кабината се завърта, задната част на ремаркето се избутва странично в противоположната посока, насляпо, към каквото и да заема това пространство. Колона на остров за гориво, пешеходна алея, друго превозно средство, което бавно се движи по редицата. Човек, който се връща от ресторанта с двете си ръце около чаша кафе и гледа към земята. Огледалата на водача му показват кабината, която се завърта с свободно пространство. Показват му почти нищо за това на къде се насочва задната част на ремаркето. Покритието на зрителната линия при излизане напред обхваща може би 15 градуса от опасна зона от 270 градуса. Всичко останало, всичко зад и до ремаркето, е невидимо от мястото зад волана. В края на 50-те години и през 60-те години, когато спирките за камиони се превърнаха в циркулационните възли на модерния товарен транспорт, тази невидима дъга започна да отнема животи. Не драматично, тихо. Пешеходец, който минава между горивните острови в грешния момент. Лек автомобил, който бавно се вмъква в дъгата, която ремаркето вече е започнало да обхожда. Националните записи от разследвания на пътно-транспортни происшествия от онова време документират модела с бюрократична безпристрастност, инциденти с търговски превозни средства при ниска скорост в паркинги, наранявания и смъртни случаи, непропорционални на заявената скорост на превозното средство в момента на удара. Камионите почти не се движеха. Физиката не се интересуваше от скоростта. Тя се интересуваше от масата. Никой още не беше назовал проблема. Физиката вършеше работата години наред, преди някой изобщо да се сети да я опише.
Назоваването на проблема се появи в края на 60-те години и се ускори през 70-те години. Министерства на транспорта и органи за пътна безопасност в множество държави започнаха да събират данни за фаталните случаи. Те откриха един и същ резултат, независимо един от друг, в собствените си записи. Инциденти с търговски превозни средства при ниска скорост на паркинги. Сляпа дъга. Излизане напред от перпендикулярно място за паркиране. Регулаторните насоки, които се появиха, не изискваха изрично паркиране на заден ход. Това, което изискваха, беше по-просто и по-фундаментално. Никога да не излизаш от позиция за паркиране на сляпо. Никога да не задвижваш 40 тона превозно средство, когато не можеш да видиш опасната зона, към която се движиш. Когато регулаторите и отговорниците по безопасността на автопаркове анализираха какво означава този принцип за натоварен полуремарке в перпендикулярно място за паркиране, заключението винаги беше едно и също. Ако влезеш на заден ход, най-добрите ти линии на видимост, огледалата, директната видимост през предното стъкло, са насочени към изходния коридор, пешеходната зона, движението около горивните острови. Можеш да видиш всичко важно преди да се ангажираш с движение. Ако влезеш направо, излизаш насляпо. Всеки път. Без изключение, защото физиката на задната дъга на ремаркето не се променя според намеренията ти. Директорите по безопасност на автопаркове започнаха да кодифицират тази практика в учебниците за обучение на шофьори. Натоварен камион, движещ се с 10 мили в час в паркинг, изисква 2 до 3 пъти по-голяма спирачна дистанция от лек автомобил при същата скорост. Защото масата е това, за което става дума в изчисленията за спирачния път, а не само скоростта. И превозно средство от 40 тона, движещо се с скорост на ходене, носи достатъчно кинетична енергия, за да унищожи лек автомобил и да убие неговите пътници, без водачът на камиона да усети значителен удар през волана. Кабината едва потрепва. Тези числа влязоха в учебниците. Поведението влезе в програмите за обучение. И тогава дойде обратът. Първият. Първоначалната ирония. Тази, която задвижи целия конфликт. Защото регулацията, създадена да предотврати камионите да убиват хора при излизане, създаде с математическа сигурност точно поведението, което щеше да кара цивилните да се ядосват на шофьорите на камиони през следващите 50 години. Да вкараш ремарке с дължина 53 фута на заден ход в стандартно място за паркиране не е просто обикновена маневра назад. Това изисква водачът да разбира и да отчита отклонението на траекторията. Задните колела на ремаркето не следват дъгата на кабината. Те я следват отвътре. Режат ъгъла, заплашвайки да ударят превозното средство в съседното място или бордюра в края на редицата. Водачът не просто завива назад, той управлява 2 отделни дъги едновременно, поддържайки кабината свободна от едната страна, докато поставя ремаркето прецизно от другата. Постоянно коригира чрез огледалата. Преценява пространството между ъгъла на ремаркето и съседното превозно средство от разстояние 6-10 фута в тъмен паркинг. От подход под 90 градуса правилната последователност на маневрата на заден ход изисква 2 или 3 съседни ленти пространство за маневриране при подготовката. Целият процес отнема 3 до 5 минути в претъпкан паркинг. Докато това се случва, тези ленти са блокирани, колите се натрупват, шофьорите поглеждат часовника. Никой в чакащите автомобили не знае за проблема с 15-градусовото покритие на зрителната линия, за физиката на спирачната дистанция, за геометрията на отклонението на траекторията. Те виждат камион, който заема пространство, движещ се назад, каращ ги да чакат по причини, които не могат да разберат. Операционните мениджъри на камионните спирки през 70-те години наблюдаваха как това напрежение се натрупва в реално време, хванати между професионалния стандарт, който техните търговски клиенти правилно следваха, и цивилните клиенти, които все по-силно изразяваха това, което преживяваха като пречка. Правилото за безопасност беше решило проблема с смъртните случаи. В същото време беше създало проблем с обществените отношения, който щеше да се натрупва десетилетие след десетилетие, докато достигне интернет и избухне.
Регулацията, създадена да предотврати камионите да убиват хора при излизане, създаде точно поведението, което днес кара цивилните да се ядосват на шофьорите на камиони. Тази ирония не е бележка под линия, тя е целият двигател на историята. Така че нека прегледаме какво знаем досега. Излизане напред означава сляпа дъга. Сляпа дъга означава, че хора умират. Регулацията казваше никога да не излизаш на сляпо. А единственият начин да излезеш напред безопасно е първо да влезеш на заден ход. Маневрата назад отнема 4 минути, блокира 2 ленти, кара всички да чакат. Правилото за безопасност реши проблема с смъртните случаи, но създаде проблем с обществените отношения, който расте вече 5-10 години. Но точно тук се роди професионалният кодекс, защото докато регулациите се пишеха, ветераните преподаваха нещо по-дълбоко. Това, което се случи след това, се случи по начина, по който винаги се формират професионалните кодекси. Не в политически документи или регулаторни досиета, а в пространствата между тях, в кабините, крайпътните ресторанти и редиците на кантарните станции. През 70-те години и навлизайки в 80-те, опитните шофьори на дълги разстояния предаваха дисциплината да се паркира на заден ход не само като процедурно изискване, а като знак за това кой си на пътя. Рамките за търговски шофьорски лицензи, които се създаваха в различни юрисдикции и дадоха формална структура. Учебните програми за обучение включваха това, което американските шофьори наричат GOAL – Get Out and Look – излез и погледни. Изискването физически да излезеш от кабината и да изминеш пеша безопасните разстояния преди всяка маневра на заден ход в претоварена зона. Да поставиш очите си върху пространството, в което ремаркето ще влезе. Да знаеш със собственото си зрение какво има зад теб. Шофьор, който пропусне тази стъпка на оживена камионна спирка, се изправя пред сляпа зона зад ремаркето, която може да достига до 200 фута. Професионалният кодекс казваше: първо го проверяваш пеша. Знаеш какво има зад теб преди да включиш на заден ход. Инструкторите описваха GOAL не като една техника сред много, а като основата под всички останали. Признанието, че машината е по-голяма от твоите линии на видимост, че професионалната дисциплина означава да компенсираш това, което машината не може да ти покаже. Правителството написа регулацията, ветераните написаха религията. Това са различни документи. Те имат различен авторитет на пътя. Институциите дойдоха по-късно чрез канала, който прави едно поведение постоянно в търговския транспорт по-бързо от всяка регулация сама по себе си. Математиката на застраховането. През 80-те години застрахователните андеррайтери, които поемаха отговорността за автопаркове, оценяваха риска от паркинги за търговски превозни средства с актюерска точност. Те откриха модел, който регулаторите бяха открили десетилетия по-рано, сега изразен в коефициенти на загуби. Инцидентите при движение на заден ход генерираха искове. Инцидентите при излизане напред генерираха по-големи искове, по-често, с по-лоша правна експозиция. Автопарковете без официален писмен протокол за движение на заден ход генерираха най-лошия рисков профил в портфейла. Застрахователните компании започнаха да включват спазването на протокола за движение на заден ход в разговорите по андеррайтинг. Структури на премиите, условия за подновяване на покритието. Мениджърите по безопасност на автопаркове, които години наред защитаваха стандарта за паркиране на заден ход, изведнъж имаха най-мощния институционален съюзник, наличен във всяка търговска компания – парите. По-евтино покритие при спазване, по-скъпо покритие при алтернативата. Корпоративната политика за безопасност започна да налага това, което физиката и регулацията вече бяха подразбирали сега със свързана 3-месечна бюджетна линия. На застрахователните актюери не им пукаше за данните за фаталностите от сляпата дъга през 60-те години. Интересуваха ги коефициентите на загуби. Математиката разказваше точно същата история, която физиката беше разказала 20 години по-рано. На език, който ръководителите на автопаркове не се нуждаеха от учебник, за да разберат. По време на ерата на CB радиото през 80-те и навлизайки в 90-те години, дисциплината натрупа своята митология.
по начина, по който всички професионални кодекси го правят, когато се предават чрез културата, а не само чрез учебните програми. CB радиото беше нервната система на културата на дългите превози. Средството, чрез което пътните условия, активността на кантарните станции и професионалните норми се предаваха на стотици мили в реално време. Ветераните разказваха историите. Новите шофьори ги чуваха по канал 19 преди да ги чуят в учебна зала. Напълно натоварен камион с 18 колела в повечето юрисдикции тежи до 80 000 паунда. При скорост на бавна разходка през паркинг кинетичната енергия, съхранена в тази маса, не изглежда драматична, но е окончателна в своите последствия. Историите, които се разпространяваха чрез културата на CB радиото, не бяха поучителни приказки с морални заключения. Те бяха оперативни данни, предавани от шофьор на шофьор, защото пътят налага това, което налага, независимо дали знаеш правилото или не. Търговските издания разпространяваха характеристиките за безопасност чрез числа и физика. Инструкторите на шофьори описваха дисциплината на паркиране на заден ход ясно. Влизаш на заден ход, защото ще излизаш напред. А излизането напред е моментът на най-голям риск за всички около теб. И единственият начин да управляваш този риск е да премахнеш сляпата дъга, преди тя да се превърне в сблъсък. Митът не беше елегантен, беше функционален. Той се превърна в идентичност. Шофьорите, които влизаха направо, бяха тези, които ветераните разпознаваха в първата минута на паркинга. Историите от сервиза казваха същото с по-малко търпение. Можеш да различиш тези, които са били обучени правилно, от тези, които не са, още преди да излязат от кабината. Сега може да се запиташ, ако това знание е толкова важно, защо не всички го знаят? Точно тук обществото откри това поведение, намери в него враг и започна войната. Разширяването на магистралите през 90-те години доведе граждански трафик до пътните центрове в обеми, които първоначалната инфраструктура никога не беше предвиждала. Зоните за почивка и камионните спирки – исторически професионални пространства с специфична оперативна логика, проектирани около изискванията за маневриране на търговски превозни средства, се запълваха с леки автомобили, кемпери, семейства в миниванове. Всички те се движат из паркинг, проектиран за последователности, които те нямат никаква рамка да разбират. Когато шофьор на камион започнеше маневра на заден ход, която временно блокира 2 ленти на претоварен паркинг за 4 минути, гражданското преживяване беше просто, ясно и напълно погрешно. Голямо превозно средство блокира достъпа. Шофьорът изглежда действа бавно и умишлено и няма никаква очевидна причина. Потребителските автомобилни списания започнаха да публикуват статии за напрежението. Регистрите за оплаквания на пътните власти отразяваха същия модел в различни юрисдикции. Професионалното поведение, документирано, законово кодифицирано и прилагано чрез актюерни изчисления, се преинтерпретираше публично като арогантност на камионджиите, небрежно демонстриране на контрол върху споделено пространство. Обществото беше намерило своя злодей. Злодеят следваше правилата и ги беше следвал 30 години. Появи се интернет и даде на конфликта постоянна посока, а след това добави и правното измерение, вторият обрат, превръщайки професионална сила в обществена отговорност. В края на 90-те и през 2000-те години форумите на камионджиите се пълнеха с подробни обяснения за стандарта на паркиране на заден ход. Физиката, регулаторната история, логиката на застраховането, съдебният архив, четени предимно от хора, вече свързани с товарния транспорт. В същото време гражданските съдилища в различни юрисдикции затвърждаваха едно правно разграничение, което юридическите съветници на автопаркове бяха разбрали години по-рано. Шофьор, който извърши излизане напред от перпендикулярно място и удари друго превозно средство, почти няма жизнеспособна защита. Физиката на сляпата дъга е документирана, професионалният стандарт на грижа е установен и шофьорът е избрал да го игнорира. Шофьор, който влиза на заден ход, паркира правилно и излиза напред, дори ако това излизане в последствие доведе до инцидент, доказуемо е следвал професионалния стандарт и има защитима позиция.
Документите на юридическите съветници на автопаркове правеха това ясно в насоките, издавани към мениджърите по безопасност и инструкторите на шофьори. Стандартът за паркиране на заден ход не само защитаваше физически и финансово, той защитаваше и юридически в най-прекия смисъл. Правилното поведение беше документирано, кодифицирано и институционално признато. Действието срещу него при инцидент на паркинг на практика означаваше почти автоматично поемане на отговорност. И тази професионална сила, изградена върху 60 години данни за фатални случаи, регулаторна история, застрахователна математика и правни прецеденти, в началото на 2000-те години беше най-мразеното публично видимо поведение на паркинг в пътен център. Същата маневра, която защитаваше шофьорите в съдилищата, беше тази, която ги превръщаше в врагове в интернет. Ерата на измерването настъпи през 2000-те години с телематиката на автопарковете и за известно време тя изглеждаше като институционално потвърждение. Системи, които регистрираха всяка маневра на заден ход. Продължителност, местоположение, скорост, час от деня. Това даде на отговорниците по безопасността за първи път структурирани данни. Някои системи отбелязваха маневрите на заден ход, които надвишаваха 60 секунди, като продължителни събития, изискващи надзорен преглед, за да се определи дали шофьорът е следвал протокола GOAL. Мениджърите по безопасност на автопаркове винаги са знаели кои шофьори са дисциплинирани при паркиране. Сега имаха телематичния запис, за да го документират. Да го използват в разговори за обучение, да го представят при одити, да го посочват при подновяване на застраховки. Професионалният кодекс, който ветераните бяха предавали чрез културата на CB радиото и наставничеството, сега се измерваше на контролно табло и се преглеждаше на всяко 3-месечие. Преди го преподаваха, сега го измерваха. Кодексът се беше превърнал в KPI. И докато ерата на измерването изграждаше своята инфраструктура за съответствие, третият обрат се оформяше в един ъгъл на индустрията, който никой не беше разгледал напълно. И щеше да се окаже най-структурно разрушителното прекъсване, с което професионалният кодекс някога се беше сблъсквал. Към този момент, вероятно, вече виждаш модела. Кодексът оцеля след регулациите, оцеля след застрахователните изисквания, оцеля през ерата на камерите на таблото и интернет форумите. Но не може да оцелее срещу това, което спря неговото преподаване. Платформите за транспорт, управлявани чрез приложения през 2010-те години, преструктурираха икономиката на товарния транспорт по начини, които първо бяха възприети като заплаха за заплатите, а едва по-късно като заплаха за знанието и културата. В повечето юрисдикции изискванията за търговски шофьорски лиценз се прилагат над определен праг на брутното тегло на превозното средство. В Съединените щати 26 001 паунда. Подобни прагове съществуват в повечето развити регулаторни рамки за транспорт. Под този праг не се изисква еквивалент на CDL. Не се изисква официално обучение за движение на заден ход на търговски превозни средства. Не се прилага професионален план за безопасност на паркинги. Платформите за диспечиране чрез приложения, които насочват чувствителни към времето товари към по-малки превозни средства под лицензионния праг, насищаха зоните за почивка и пътните центрове с шофьори, които никога не бяха преминали програма за търговско шофиране, които никога не бяха запознати с протокола GOAL, които никога не бяха чували за отклонението на траекторията и които нямаха основа да разберат защо камионът от 40 тона в съседната редица се приближава към мястото им от 100 ярда разстояние със скорост на костенурка и след това маневрира назад 4 минути вместо просто да влезе направо. Това не бяха безразсъдни шофьори. Това бяха шофьори с приложение за диспечиране, адрес за вземане и прозорец за доставка. И без обучение в оперативната история на пространствата, които сега споделяха с търговски превозни средства от 80 000 паунда и имаха телефони с камери. Записите бяха незабавни, споделяеми, напълно лишени от контекст. Професионален шофьор, който изпълнява 4-минутна маневра на заден ход в 15-секунден клип от телефон, изглежда като безразсъден оператор, който блокира паркинга без очевидна причина.
Новите шофьори не игнорираха кодекса, те никога не бяха чували за него, а сега имаха камери и секциите за коментари бяха готови. А професионалният кодекс нямаше механизъм да достигне до аудиторията, която формираше мнението си в реално време. Ерата на камерите на таблото и социалните мрежи от 2015 до началото на 2020-те завърши общественото обръщане с ефективността, която позволява алгоритмичното разпространение. Създателите на съдържание за транспорта разглеждаха поведението на паркиране на заден ход директно и подробно, водейки аудиторията през геометрията на сляпата дъга, физиката на отклонението на траекторията, регулаторната история, логиката на застраховането, правния архив, подробно, точно, търпеливо изграждано за гражданска аудитория и гледано главно от хора, които вече бяха част от товарния транспорт. Вирусните клипове траеха 15 секунди. Те не изискваха предварителни знания, не възнаграждаваха търпението и се разпространяваха алгоритмично към всички, чието поведение можеше да генерира взаимодействие. В пътен център, отворен 24 часа по време на сутрешните пикови часове, камион, който изпълнява правилна маневра на заден ход, създава наистина видимо събитие на задръстване, блокирани ленти, превозни средства на празен ход, време за чакане, което се усеща наказателно, когато си уморен и ти трябва тоалетна. Нито един от тези контексти не оцелява в клипа. Това, което оцелява, е голям камион, който се движи назад за необяснимо дълго време, докато по-малките превозни средства чакат. Коментарът отдолу. Защо шофьорите на камиони винаги правят това? Е неизбежният резултат от 70 години професионално знание, предавано изцяло вътре в една професионална общност. Без никакъв механизъм да достигне до цивилното мнозинство, което споделя същите пространства. Пълното обяснение на физиката изисква контекста, който тази история събра в продължение на хиляди думи. Социалните мрежи не са в бизнеса да предоставят този контекст. Предполагаше се, че технологията ще направи това по-лесно. Вместо това тя влоши проблема. И това ни води до последната ирония. Моментът, в който инженерите похарчиха милиони, за да научат това, което шофьорите знаеха с ръцете си. Програмите за автономни превозни средства през 2020-те донесоха окончателната ирония с точността на формална демонстрация. Най-трудният нерешен проблем в автономния транспорт не е поддържането на лентата на магистралата, не е реакцията на времето, не е динамиката на включване в междущатската магистрала. Това е неструктурираното паркиране. Системите за автономни камиони, които работят в търговски пилотни програми, изискват геоограничени паркинг среди с предварително създадено високодетайлно картографиране или активна помощ от дистанционен човешки оператор за маневрите на заден ход. Инженерите са документирали в технически статии и в документи пред транспортни власти, че изчислителното предизвикателство и сливането на сензорни данни, необходими за връщане назад на дълго ремарке в перпендикулярно място в динамичен и неструктуриран паркинг, с движещи се пешеходци, променливо осветление, непоследователно маркирани ленти и непредсказуемо поведение на граждански превозни средства, надхвърля надежния оперативен диапазон на съвременните автономни системи. Поведенческият модел, който културата на приложенията прекара десетилетие, интерпретирайки като упорит и архаичен ритуал, е, на техническия език на инженерите натоварени да го заменят, най-трудният за автоматизиране проблем в търговския транспорт. Ветеранските инструктори, наблюдавайки спада в записванията, разбираха иронията, без да е нужно някой да им я обяснява. Знанието, което беше отхвърлено като инат, се оказа знанието, което машините, след милиарди долари развитие, все още не могат надеждно да възпроизведат. Инженерите похарчиха милиони, за да научат това, което опитните шофьори знаеха с ръцете си и огледалата си след няколко сезона на пътя. Част от знанието се натрупва не в документи, а в тела. Тялото на професионален шофьор след 25 години маневриране в паркинги знае неща, които никой набор от сензори не е проектиран да достигне. Часът е едва сутринта в пътен център. Паркингът е наполовина празен. Кенуърт е върнат на заден ход в своето място. Шофьорът спи вече 2 часа. Миниванът си е тръгнал.
Пикапът си е тръгнал. Студът се е настанил над паркинга и дизеловите двигатели тик-такът, охлаждат се и дишат. На сутринта, когато се направи предтръгващата инспекция и кафето е в ръка, шофьорът ще излезе напред. Ясни линии на видимост. Огледалата му дават пълната картина на изхода към острова за гориво. Пешеходната пътека. Колите, които започват да се движат в паркинга, който постепенно се осветява. 40 тона ще се търкалят напред в пространство, което шофьорът може да вижда напълно. Това е единствената причина, поради която е влязал на заден ход. Винаги е била единствената причина. Той не мисли за регистрите на фаталности от 60-те години, не прави изчисления на застрахователната премия, не възпроизвежда в ума си разграничението за гражданска отговорност. Той просто паркира камион по начина, по който се паркира камион, когато знаеш какво прави един камион с хората, които не може да види. Решението беше взето от физиката през 50-те години, кодифицирано от регулаторите през 70-те, оценено от застрахователите през 80-те, предадено чрез културата на CB радиото през 90-те, измерено чрез телематика през 2000-те и погрешно разбрано от интернет през 2010-те. Нито една от тези истории не изисква признание в кабината в 2 сутринта, изисква само изпълнение. В празния паркинг, в тъмнината, камионът остава неподвижен. Мястото до него е свободно, изходът напред е чист. Никой, който наблюдава, не знае защо. Историята вече им го е разказала.